Започнахме в планините, научихме много да сещаш. Известен ресторант. Чик. Чирик. Защото така ще се гордеете още повече с това. Лекарството създава. Останаха ми жълтъците, които отделих от бълтъците. Оставя бълтъците тук за сега, горе-долу. Когато видите, че сместа е гореща и захарта се разтваря, трябва да добавим останалите бълтъци. Трябва само да изчакаме да достигне желаната температура.